гъмто си изрод! Ау, главата ми мале! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor 2. Най-после излезе цялата игра. За хората, които са гледали последният път, играхме бета 1.1. А това в момента се води уж абсолютно всичко от играта. Та предстои да видим ден. Предполагам, ще има и различни неща, различни кътсцени и така нататък. Преди обаче да направим каквото и да било, искам да спрете видеото и тежко да счупите лайк бутона, за да ми покажете, че желаете още на играта. Така, забелязвам, че супер много от вас ги мързи да лайкват и ще се караме за това нещо. По принцип това е единствения и най-добър начин да подкрепите едно видео, така че ще се радвам ако го направите. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, да започваме! Бум! Има Тони! What? Моля! Hello Neighbor обратно в училище и Late Fees! What? И хеликоптер! Моля! Това са съвсем отделни неща, които можем да направим след като минем тази игра! Звучи брутално! Нека започваме! Яба! С бушчето ненормалника! Чакайте да си запиша нещо. Или това бях аз, ако не се лъжа. Пием кафенце. Опа, храста мърда! Снимай, снимай! Котинце! Сестера! Сестера, спи бъдете! Ей, изрод! Аз като гледам началото на играта, няма нищо общо с пета версията. Изчезна! Беги, батко! Беги, че сега и тебе ще нападне! Гъс! Мали хаоса ми колата! Малки я карваме! Катастрофа! Пълна катастрофа! Определено играта няма нищо общо с предната по началото. Добре. Да видим. Трябва ни ключ за тука. Вземам го. Включвам. Това ни трябва. Насам нямаме нищо. Аха. Трябва да го сложим тук. И още две такива ни трябват. Така. Този крак. Ето го едното. Чупим. Опала. Дайте да го взема. Някъде ще трябва да отворим, предполагам. Да, ето тази дъска. Оставам го тука за момента. Или пак да го взема със себе си. Може да ми потрябва. Нека го взема. Така. Айде нагоре. Доста добре за момента. Така. Еми, ако не се лъжа... Аха, нагоре. Ето го и последното парче. Скачам си върху колата. Слагам го тука и вече мога да изляза. Може би. О, не, аз съм ги объркал. Чакайте малко. Червеното тук. Оп, ето така. Мислих се, че няма значение. Сега този изрод. Ау, главата ми мале. Не, не барай апарата. Това е много, много лошо. Твар мръсна!
Къде съм? В същия град. Очевидно. Здра! Камерите бачкат. Добре, имаме трон. Който работи! Всъщност той ще ми бъде бонус камера, която мога да поставя. Да гледам с тази джаджа. Да. Това ми е инвентарчето. Супер! Полицаите уж инвестигейтват, ама ми се струва, че не е така. Тук има някакво ядене, пиене. Някакви други глупости няма, добре. Да разгледаме хубаво нашата къща. Доста по-добре от предната. Тази в бета версията. Това е мапа. Аз нямам идея къде се намирам, честно казано. И е време да излезем от къщата и да започваме. Това гробища ли са? Не, ама някаква огромна къща. Добре. И входът на града е затворен. Дайте да се запътим към полицията. What? Толкова много знаци. Стоп. Тук имаме игра на дама. Този полицай гледа нещо. Колата не може да бъде отворена. Или поне така изглежда. Добре. Еми, започваме лека по лека да се запознаваме с обстановката. Уж една и съща игра, обаче, както виждате, нещата са доста по-различни. Имаме къщичка на дърво. Някаква русалка нарисувана. Прескачам това тук, да видим тази къща дали мога да я отворя. Не, не мога. Със сигурност трябва да вляза ето тук. Да вземем дрончето. Аре, де. Така. Може ли да е на другата страна обаче? Дори мога да го управлявам. Майко мила, това е брутално! Добре, ще го оставим ето така. Да си взема козия крак. И чакайте сега да видим какво става насам. Да влезем в тази къща. 100% крият нещо в нея. Щом полицай я охранява. Тайно мазе вече открих. Този прозорец не може да бъде отворен, най-вероятно трябва да бъде счупен обаче. Япа, туй здраво бе! Мале. Решетките обаче не могат да бъдат премахнати. Добре, от тук би трябвало да мога да вляза. Чакайте да пробвам. Да, успях, трябва ми ножица. На момента. Полицая все още е отвън. А не мога ли да... нямам нищо в ръката? Тук има някой. В тая къща. Дали няма да ми трябва? Нямам никаква представа. Няма да пускам. Мога да се скрия. Така. Нататък ще от...
Це, там ли още? Добре, отване. Гледаме насам какво има сейф. Мисля, че тези купчета ще ни кажат паролата на сейфа. Издирва се. Добре. Да бъдем на штрек. Да го спрем това чудо. Демит, не мога да сложа... Дори да затворя вратата. То се дали няма как да му привлека вниманието с той чудо. Я чакайте малко. Така е, добре. Едно. Не, мисля, че тия купчета нямат нищо общо с сейфа. Но най-вероятно, вътре е ножицата. Шиш, какво открих? Чакайте малко. Искам да видя дали има една буква. Няма. Значи не е думата, която си мислех. Доста интересна се очертава играта за момента. Гледаме за някаква дума, евентуално. А може ли да го включа? Не, окей. Страничен вход. Чиния. 4. Та, фак. За какво са ми тия? Часовник. Къщата, в която съм, или? Сигурен съм, че ако натисна часовника, ще се раздрънка. Отварям. Ох, изкарах си акъла. Този не трябва да ме вижда. 4 катинара! Ей, разкарай се оттам! Чи едно... Две... Не ме вижда. Нещо не разбирам. Не разбирам как трябва да свържа нещата. Дали е това ТУС? Няма да е кода. Има Т. Не. Някъде пропускам нещо. Тук горе има... Дупка. Имам идея. Това не знам как успях да го забележа. Дали да не дърна с часовника? Чакайте да помислим. 3 hours later. Чакайте малко. Първо да пробвам да наредя всичките и тия. Ето тук. Така. Това не знам дали да не си го нося в нас.
още един часовник. Къде друга да видяхме? Тук. Така. Аз като гледам вътре мога да си ходя спокойно. Това ли бяха всичките? Чакайте, че... А, и ето това. Така. Добре, оставям ги всичките тези тук. Четири са. Едно. Четири. Осем, девет. Едно. Четири, шест, осем. Не. Опитам разни комбинации, дали това е шестица или девятка. Нямам идея, девятка трябва да е. Може би е някаква комбинация от тези тук. Някакъв саунд се активира. Не знам. Чакайте да изляза малко отвън. Така. Дайте малко дрона. А тук горе има къща на дърво? Чакайте, ние не се качихме до нея. Ние само до начало достигнахме. Я да отидем до нея набързо. Че още не ми става ясно как мога да отключа той чудо. Така. Ето я къщата. Стълбата обаче очевидно не стига. А тя замесена ли е или не е замесена? Съседска къща, значи може да има нещо общо, не знам. О, трамплинче. Е, чакайте. Моите паркур умения дали ще ми помогнат. Опа, да. Раз, два, три. О, да, горе съм. Добре. Супер. Някакво влакче. Прави това влакче? О, мале. Върви от тук, така, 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 така. Нямам никаква представа. Това ми изглежда като сейф място обаче. О, тук трябва да се сложи нещо. Това отворих. Кои? Но не мога да го взема. Трябва ни такава ръчка. Добре. Има някакви скици. А! Нещо липсващо. На този робот нещо му липсва. Ръка с меч. Май се сетих, това е пъзел. Трябва да го направя както е на картинката. А, ножица! Трябва да паркирам влакчето тук, за да влезе ножицата. Добре. Трябва ни тази част. А къде е ръката на робота? А фак, това беше изи. Ехо. Добре, ръката долу. Така. И това трябва да се отвори. Бинго! Айде! Отклоняваме пътя. И взимаме ножицата. Направо съм господ. Така. Взимаме я. Опа. По дървото. Я, дайте сега да се качим на горният етаж. Предполагам, горе ще бъде кодът за сейфа. Добре. Той е вътре обаче.
Демит. Още едно такова. Няма камера на него. Добре. Мале, събрах супер много неща обаче от мене. Трябва да си ги оставя вкъщи. Така, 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 така. Ууу! Това изглежда като доста интересна забранена врата, бих казал. Какво направих? Това е нещо, което се настъпва. Интересно. Палатка. Такива си правих като малък. О, не, чакайте да не настъпя нещо тук, че ще заболи. Батерии. Трябват ми батерии. Добре. Това не го очаквах. Изгубих си някои предмети. Това вече го очаквах. Живея горе. Добре, чакайте да остава някои неща, че... Играта се очертава да бъде наистина доста интересна, така че... Направо нямам търпение да разгадая случая. Сега надявам се това да не е поправено, че... Добре, не е поправено. Само не знам това мизерни. Как разбра, че съм горох, помислих го за него. Това си е тука. Не мога ли да сложа стол? Не мога да вляза в гардероба. Е, той сега пак ще ме хване. Май влязох на време. Какво гледаш, Онуфри? Изобщо не ме забелязва през този прозрачен гардероб. Ама изобщо. Така. Излезе. Трябват ни... Това може да бъде срязано. Ножици. Демит! Кози крак! Защо? Преди защо не го видях? Хвана ме яд. Ръчка. Така, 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 ножица. За някакво парче. Добре. Като гледам за момента, нещата се въртят около тази къща изцяло. Опа. Не виждам нищо полезно в тази стая. Добре. Това обаче не е за тук. Много интересно. Демит! Демит! Паркурист номер едно! Ия, бейби! Лека, господин полицай! Няма да ме гоните до нас! Предполагам. Да, хе-хе, измъкнах го! Така, ножица и кози крак ми трябват. Днес ще свършим доста полезна работа, като за първи епизод бих казал. Проблемът е, че не мога да си правя сейфове аз, а играта ги прави когато си иска. Добре. Хубаво е, че не е направен толкова счупен, че да ни хваща във всяка една възможна ситуация, която му падне. От снимка. Това 100% го чу. Ето го! Добре. Можем да излезем. Ножичка. А. Нали беше той, бе? Или на леглото беше? Къде отиде нещото, което можех да режа?
Толкова съм заблян, че... Той е отпред. Какво правиш там, бе? Малката ръчка е за тука! А, ето къде беше, бе. Знаете ли какво? Ръжби. Не ме видя. Тия парченца трябва да ги лепия някъде в нас. Опаля. Да видим къде обаче. Нямам никаква представа. Не вярвам да трябва да си ги държа в мене. Ох, майко! Пъгнах. Еми, не знам, ще видим. Както идея, ще разбера в последствие. Надявам се този първи епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да чувате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!